Добро утро, добри хора! Нека да благодарим на Кварто Квартет, които ни свириха до сега. И се радваме да открием 13-тия подред Open Fest. Не знам дали ги броим, не помня от коя година ги правим. Сега сме се, че или 2003-та, или 2004-та, или 2005-та. Някой каза там 2003-та. Той може да си спомня някакви предварителни Open Fest-и. Винаги поглеждам в Аркайфорд, от кога ни е жив сайта. Така. Което е едно събитие, което правим дълги години, с различни екипи, с различни хора, и което се получава винаги много интересно. На което всяка година пораства и всяка година става се по-забавно. И е толкова забавно, че аз бях измислил да кажа нещо и вече го забравих. Съответно, Яна ще ви разкаже за как ще протече събитието и след това ще си продължим с лектора. Ние от няколко години, вече може би трета година, се каним да направим едно подходящо, пълно, хубаво откриване с едни вдъхновяващи речи в началото на конференцията. И за всичките тия години никога не успяваме, затова пък сме направили едно ново вдъхновяващо закриване. Или ще го направим. Това, което се случва тази година, в течение на деня ще ви държим всъщност какво се случва по всички социални канали и социалните мрежи. Следвайте ни в Twitter, следвайте ни в Facebook. Много от важните съобщения ще се появяват там. Хаштага е OpenFest15, така че ако искате да следите пък какво се случва в отделните зали, докато сте в една от тях, може да направите това нещо. Всъщност това, което се случи в последните няколко години, е, че OpenFest много-много порасна и той нямаше как да порасне толкова много без помощта на спонсорите, които ни подкрепят, огромна част от тях през всичките години или поне през последните няколко. Обаче още повече благодарение на екипа, който в последните няколко години стигна до над 60 човека. Тази година имаме и две майки, които са доброволки. Тоест майки на хора от екипа, за да са близо. В рамките на деня може да се срещнете с спонсорите, които са в фойето, разпределени в тази част на залата. И може да следите онлайн в нашия сайт и отново в каналите какво се случва с техните игри. Това, което ни липсва в момента, е малко история отстрани и всъщност поканихме Мариан, който реши да се пенсионира. Обаче сега ще кажа от погледа на пенсиониран баща какво се случва. За пръв път аз изобщо не съм участвал в организирането на Open Fest. На практика даже дойдох при 15 минути, защото вчера спуках една тръба вкъщи. Така че, какво да ви кажа, за пръв път ми се случва да дойда на Open Fest като гост, като нормален лектор, като повечето лектори на конференцията. За толкова години се случвало да има егати ужасите, когато сме били малък екип от 20 на човека. Не мога да си представя какво е било на Яна и на Васил, какво им е било, докато организират 60 човека. Това е една трета от миналогодишната зала в Интерпрет. Е само хора, които помагат за случването на тази конференция. Предни години това нещо е отнемало няколко седмици минимум да се сетъпне. Тази година това е близо 5-6 месеца работа да се организира Open Fest, за да може да дойдем тук. За пореден път сменяме мястото. За пореден път сменяме мястото, което също е тегава задача. На вас не знам колко пъти ви се е случвало да се местите от една квартира в друга квартира, ама да преместите Open Fest от едно място на друго място е доста сложна задача, като например няма интернет тук, не може да се дупчи, разни такива малки неща. За мен явно не е проблем, защото вчера спуках тръбата. Не може и да се лепи. Така че има доста неща, които не може да правим и в същия момент трябва да успеем да направим всичко удобно за вас, всичко удобно за лекторите. Особено странно е, че това все пак е зала, където се провеждат концерти и повечето хора не са свикнали с такава обстановка, озвучаване и така нататък. Стават по-странни неща. И така, Open Fest 2015 се получава като
Сбирщайн от много хора, много енергия, много голям кеф за тези хора. Може би една от най-големите мрежи, които сме правили някога. Най-големия технически екип, разделен на три части, плюс екип за носене. Цял екип. Предни години 5 човека с 2-3 коли, пренасяме разни неща. 3 дни по-рано започна носенето на техника насам. Само това искам да ви кажа. И надявам се много, много да се накефите на този Open Fest. Изключително интересно беше да правим програмата тази година. Преди да започнем с официалната програма и да продължим, това, което каза Мариан, колко сложно се случват нещата, всъщност нещата се случват с страшно много инат. И очевидно не. С официалния символ на Open Fest е пилето, което чупи клетката си. Неофициалният символ тази година е и това магаренце. Защото всъщност това, което се случва не само около събитията, освен Open Fest, които организираме и всички други, в почти същия екип, е, че правим много неща на инат, променяме много неща на инат и в някои моменти оставаме на инат. Та това е едно от нещата, които ще забележите много силно застъпени в програмата тази година.